Повечето от вас ме познават. Аз съм Георги Стефанов от Plant Soul. Или Жоро. В ръката си държа каталога на компанията, който сме раздали в цяла България. За наша голяма радост, един от най-обичаните продукти се оказа серия Митра. Защо Митра? И по-специално Митра Фрея. Тя е нашето златно момиче, защото представлява 94% сухо вещество, в което има 60,5% половинови киселини. Представете ли си колко много е това при доза между 30 и 50 грама на декар? Флавиновите киселини са молекула с ниско относително тегло и увличат всичко вътре в растението с голяма скорост. Допълнително продукта съдържа водорасли аскофилум нодосум 10%, още 12% хуминови киселини и мощен ЕДТА комплекс, т.е. хелатен комплекс от желязо, цинк, манган, мед плюс боримолибден. Разбира се, съдържа и полипептиди 10%, МПК комплекс, сяра и азот, за да може растението да реагира на работния разтвор с този прекрасен продукт. Ето защо Митра Фрея е нашето златно момиче. Просто няма равна.